Друга глупост, която наблюдавам, е докато се придвижват хората между позиции, пак гледа към мишата. Гледа към мишата. Гледай си в краката, защото ако има така препятствие или дупка, ще паднеш и ще се прибиеш. Другото нещо е да не се чупи ъгъла на безопасност, цевта да не се върти под този ъгъл от 90 градуса. Ето вариант на преминаване през позиция.